Здравейте, зрители! В това видео ще ви кажа какво ще снимам в канала си и ще поиграя малко Майнкрафт, докато ви говоря за канала. Така, само да ви кажа, тук беса един кон от много време, но той се някога ще умре. Така глупо се говори. Така, канала ми е нов. Доста хора ще участват заедно в мен. Голяма простотия. Доста хора сме заедно и снимаме заедно. Аз съм Тап и съм организатор на това нещо, което се случва. Нали, канала е мой, обаче заслугата е на всички ни. Така, паспорту, той ни слага интрото отпред на видеото и играе заедно с нас, нали, по поддръжката на видеото. Дистрибутор, той намира разни хакове на игрите, да ги играем мултиплеер, защото всичко ни е пиратско и трябва да го играем, нали, все едно не е пиратско. Също така е в нашия отбор е и един тролър, дето много мощно тролва и затова така се казва. Той помага понякога на екс-дистрибутор, но повечето пъти само ни тролва. Също така най-вероятно ще участва някъде и Dead Penguin, който си има негов канал, но ще снима и заедно с нас. Така. И ще има в една поредица, в която няколко хора, доста хора, нали, ще оцеляват на Майнкрафт. Един човек или двама човека ще бъдат на креатив и ще им правят мръсно. Нали, няма да отидат да ги убият или гръмнат с TNT, но наводнения, ще пускат зомбита, ще чупят разни важни неща, нали, ще зазидват мините им с обсидиан. Нали, няма да е Bedrock, за да може все пак да трябва да се изкопае, обаче да се хъбат диамантени кирки. И така ще трябва да се оцелява на екстремни условия. Но това ще бъде доста добра поредица, има много добре обмислена. Също така ще играем Трине с помощта на Тънгъл, защото ни е пиратска. И още Borderlands 2. Едно не е хубава, не знам, не ми харесва. И така, това ще срещнете в канала ни. Също така ще има много неща от реалния живот. Сега лятото, когато съм на море заедно с Dead Penguin, ще снимаме много готини неща от реалния живот, като оцеляване на предела с участието на Bear Grylls. Да, естествено, то оставя да го няма. И така нататък, много готини неща. Така, аз съм Тап, нали, това се вижда. Така, ако ви е харесало интрото ни, макар че в момента има един проблем с качеството, но ще го оправим, гласувайте да го оставим, нали, в коментарите, защото екс-дистрибутор и тролъра не го харесват и искат да го сменим, но то е много готино, нали? И така, скоро абонирайте се, за да бъде скоро и да не видите скорошното видео. Коментирайте и дайте някои предложения, ако искате да снимаме нещо специално за вас, нали? В
в заглавието на клипа ще напишем примерно играем, да кажем, GTA San Andreas специално за Гошо и така ще почувствате специален. Така, абонирайте се, коментирайте, харесайте ако ви е харесало и до скоро. Гласувайте за интрото.